Здравейте! Както ви показах в едно от предните ми видеа, как да се вкореним лозичка в саксийка. Ето ни е лозичката. И казахме, че в края на май изнасяме лозичката и я засаждаме навън. В нашия случай днес ще ви покажа как да си насадим лозичка в непосредствена близост до друго растение, стара лоза, както е в нашия случай кипарис. Ето ни го кипариса. И ето ни е старата лоза, която е изсъхнала. Искаме да си засадим новата лоза долу в непосредствена близост до кипариса. Ето я дупката, където сме си я изкопали. За да не се вижда стъблото, а само отгоре. Сега ще ви покажа другите ми лози, как съм ги насадил и на мен така ми харесва. Всъщност така е много по-красиво. Ето тук имаме също две лози до кипариса. Ето ни го кипариса, ето колко е близо лозата до него. Корените на кипариса всъщност пречат на развитието на лозата, но точно сега ще ви покажа как се случва да ни оказват толкова негативно влияние. Ето ни е и следващата лоза. Насадена е в близост до чимшира и до това цвете. И ето как ми изглеждат лозите в моя двор. Стъблата са им в цветя и в кипариси, а горе на тела е самата асма и гроздето. Но да не се отплесваме в много приказки, а да ви покажа точно как става самото засаждане. Ето я лозичката, тя е била в стаята и е гледала слънцето само през прозореца, затова нейните листа са много нежни. Много е важно няколко дни преди да я изнесем навън да я насадим, пред пряката слънчева светлина, да я изкарваме за няколко часа на слънце, за да може листата да изсвикнат. Следващото, ето ни го кипариса, а ето ги и неговите корени. С една стара ножица в дупката поорязваме коренчетата да ни пречат. Ето. Обираме коренчетата, за да почистиме дупката. Ето, дупката ни е почистена. На дъното й трябва да сложим ето така рохкав пръст и да си примериме достатъчно дълбока линия дупката. Поставяме лозичката. Ето, дупката ни е достатъчно дълбока. А сега ще ви покажа как процедираме по-нататък. Взимаме си кофичката и с остро ножче отрязваме само дъното й. Сега ще обясним защо. Ето. Махнахме и само дъното. Ето, виждат ни са коренчетата. За да може, когато я засадим, лозата ще си пусне корените само надолу и отстрани корените на другите растения, в случая на кипариса и на карамфила, няма по никакъв начин да пречат на развитието на тази лоза. Нито тази лоза ще пречи на развитието на другите растения около нея, защото тя ще си пуска корена само надолу. И ето така я засаждаме. Ето, поставихме си я в дупката. Сега затрупваме с пръст и поливаме обилно. Не трябва да забравяме, че тези лози се поливат много често. Лятото аз я поливам всяка седмица. Ето ни е, готова е. Ето ни е водата. Поливаме обилно, да може да се слегне.
Нека да се слегне и след това ще я полееме пак. И сме напълно готови. Ето ни е лозичката. Тази старата изсъхналата ще я примахнем. А сега ще ви покажа и другите ми лози, които са засаждани по същия начин. Ето тази е на 3 години, сорт Молдова. Ето я долу в кипариса. Ще ви покажа. Ето я. А ето това е най-бързия и сигурен начин, както ви показах в едно от предните ми видеа. Отвод от стара лоза, ето я лозата в Тимшира. Ето, един филис сме оставили, подвили сме го под земята, тук до този кипарис. Ето го долу къде излиза. И ето, за 3 години каква лоза е станала. Това е най-бързия начин. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, направете го. Ще има още много интересни видеа. Чао от мен!